Седмица стои направо. Спасително плажа тук ли се снимаш? Да. То не е ли в Калифорния? Може да е в Калифорния. Майче има Майами Бич, е? Може и да е в Калифорния. Майами. Аз не знам защо такава. Не, сигурно е в Калифорния, защото хареса семействата да живеят в Майами. Ево, тук ли са? Тук 395 свършва. Той става Макартур Уей. US 41. Каре направо. Може да го строят. Тук се строят колко. И какво ще бъде това? Кондо или апартмент? Вики, каре направо без да тя. Карам направо малко. Там метро ли имате? Стриж. Влизаме в Майами Бич. Отиваме на острова. Его един мост. Това е Чакя? А? Не, Това е това е Там черно. знам колко е красив дясно. Мостовите някакви готски. Ей, там е Форт Лотърдейл, тук са... Тази се. Лодките и корабите, коли виждаш ли? Трябваше отпред да седнеш. Имам нещо. Вики, 3 мили караш по този US 41 и леко turn slide right onto 5th Street. Което уж пред нас. Авеню 1А. И сега вижте напред. Turn slide Те си гледат onto 5th телевизор. Street. Тук е красиво. Тук е красиво. Значи можеш да стоиш в дясното платно и да гоним Watson Island. Street. Harry Jungan Island. Miami Children's Museum, next right. Това да не е, тук е Miami Children's Museum. Да. Да направим нещо в стая. Children's Museum. Не. Как ще разберем къде е? Вижте деца. Къде е С, тук? Да по. Причал. Не, ще на лодчица там се спрял човек. Сичаш ли 3 мили? Ево, ей там трябва да отидем. Тук няма къде да влезем. Turn slide right. Да ви извадя ли подробната карта? Сфера, произвести ли на друг мост, на друг остров, но съм няма да знаят. О, виж какво пристанище огромно. Там е грозно. Виж какво е синя водата? Зелена. Резидава. Зелена, да. Там е Различен цвят. Да. може. Габиш. Аз с гине слушай ли? Star Island, next signal. Да, моя ред е. Значи може да строим пред това. Да се чекне мин, след което... Аре, на зуба. Къде е хотела? Е тук. Какъв номер на хотела? Това е някакъв. Пак Централ. Да. Ага. Тук да спрем не може ли? Чакай, как да спра? Yes, loading zone. Това не излиза, не тръгва ли червени? Това не трябва, това са лоудна тук, що? Нищо ни паливай. Дай, помоли го да мръдне назад и пред него. Е пред него, е. Една съдача. Е тук.
Ники, това е вече изкидал. Внимателно. От мен с 6 слага като професия. Имай си по-често. Снимай ги! Италиан, и там. Поневолите! Мама, те са на това. Страхотно. Please. Thank you for this boy. Майка вас има кафе. Like some cheese? Искаш ли шкавала отгоре? Чиз. Там хляб, сварени твърдички, така скели. Че в България си разварени ги дават. Окей на Ники, не? Вънка и там, на Ники и той ще намери някой там. Йоли да си имате... Да не, аз имам интернет, така че просто не можах да ги хваля сега и за толкова вече имам интернет. Не си кажа, че там тъмничко детенца няма да спой да се обясни. Гледайте. Фигурно пързалия ни дава своята сила. Тя е много балансирана един крак, аз забелязвам. Страшно. Ами в село центъра, ти го знаеш кой е село център? Es lo que tenía en la mentira de America! Christmas! Виктор, стига ли дане? Tracy, Coca-Cola, Merita Radar, Vicky, Coca-Cola, Merita Radar, Video Radar, Coca-Cola, Goody, Jump, oh sorry. Victor! Good job, buddy. Steven said I did that. They said I did 8 dollars. Let's go! Запис. Снимай, бе. Като няма вятър. Какво да снимам? То няма какво да снимам. Какво искаш да снимам? Майами. Майами като... Колко е ти? Кой па да покажа? Няма с капитана. Виена като... Че аз съм го виждал. Значи аз съм виждал. Кирил, пиш, няма сдели. Точно беше шумно. Не знам от тук, Да, той се разкаже.
С кръчмите вечерта през деня плажа, нали? Защото при нас, Но където така е е назначен плажа, бряг. няма кръчми вече. Тук е Готско, че има такива кръчми. На Мемори има hospitality или на... Или на Амолт? На М. Колева, супалева, колева. Ще купите така шла. Тук пред Полщърч. О, да, сигурно. Пред Грейт Фолс. Пред Пред Грейт Фолс предпочитам тук. Ще караме така, кола и ще живеем някъде, по-добре тук на океана. Ама Грейс Фолс е по-готово. Работи по-просто. Сега, кой знае? Имаме най-редовно золотаря. Само да не си проверяваме. Трябва да почнем да проверяваме за нотарията. Сега само пускаме, но не проверяваме. Чакаме да съобщят по новините, че някой ни се обадил с 100 милиона и ние ще... Ми горещо на плажа има и там. Може спрем някъде да се топне. Да, в соленото. Еко? После После да едно се дъвче. ще ти стягат. После и тук кола идваш и ти пускаш лодката. Бол Трамп. Всякъде е влязо по това, Майами ли още? Сега вече още караме, ама в момента да, още сме. Не знам къде сме, ти ще ми кажеш. Харбър Марин Център. Това как ще се бояди са после, като се обюспи, Вики? Това не е направено с здрава мъза. Гледай как е градинката, всичкото има. Гледай. Стие, дивят са на Oceanfront. Дивят са педици Това тук. кой се Вики, ми напала си. дясно. Виж тук какво е. Президенцата на Бай Тодор. Тук много Тодоровци, много нещо. Че не им стига, че имат ограда и ми се сложили върху оградата зелено.
Бедняци имат общ паркинг. Да, Мане ги те трябва да си паркира ходят. тук и да ходи до къщите. Не, за не гостите. искам да живеем. Гледай вътре гейт към Снимай го, Чакай, какво да Цвета- снимам, искам да гледам. Сетни го с... Круизен Цвета, кораб. я го стръкни го. Като минем. Готово ли? Да, или като го подминем, може би. Там Тия са- оттатък има други. Тия пък се откъсват от брега. Сега като го поднимем. Той двата кораба, виж ли там има Ну и на... мама, там има още Гледай, два. гледай. Ай, Вики, чакай Малко да си мине. Перспективка. Супер. Аз не знам перспективката, но вижте тия сладури тук долу. Това голямо пристанище. Тия бедняци живеят до кораби. Вау, да. гледайте тия долу къде Да, живеят, да. бе. Няма никаква гледка. Ма я виж отляво. Най-хубаво да живееш на моста, виждаш всичко. Ще играеме. Какво навалят там по-нататък по празна беше. Обаче е много притрупан. Да, Той е там тесно, беше те. по-така. Днеска е и събота. Да. Днеска събота, да. Така че за събота Работи мисля, че не е хора. много фрашко. Злое там пуска такъв пушек и лети по определен градус. Его почва другата Значи буква. дип обаче много тежък. А? Много тежък. Той за Почва повече съто. хляб е, не е Да, така да. да го ядеш. Аз Кажи също по начин хлеб хляб чилика. А, Вики, Ние другата част на сандвича до вечера. искаш ли утре, Вики, топлите хапчета си, да? Докато са топлички, не? Искаш ли кала бред? Истър бред. Тук студено, надявам се, че няма да се развали скоро. Ивик, ти е неудобно, мам. Давай подложим какое-нибудь списание. Не хочешь? Ето на тачке. Вон там книжка Флорида вземи. Что так мучаешься?